138 средно училище за западни и източни езици професор Васил Златарски, град София. Традиции, новаторство, бъдеще. Училището е открито през 1961 година под номер 138 с 26 паралелки и 950 ученици. Наречено е на първия космонавт в света Юрий Гагарин. 9 март 1934, 27 март 1968 година, който още същата година посещава училището. Борът, посаден от Юрий Гагарин, все още се извисява в двора. Ежегодно се чества 12 април, денят на космонавтиката. На 11 февруари 1993 година, с решение на Столичния общински съвет, училището се преименува на професор Васил Златарски. Година по-късно са разкрити три нови профила в 9-ти клас – хуманитарен, биология и науки за земята. В следващите години е въведено и ранно чуждоезиково обучение по английски и френски език. В началото на 21 век в училището са разкрити 4 паралелки с интензивно изучаване на английски език след 7-ми клас, 2 чуждоезикови, една природоматематическа и една с профил технологии. Наред с традиционните форми на обучение, 138 средно общо образователно училище започва да се работи и по програми, в които намират приложение нови образователни технологии. Ученици и учители се включват в проекти към програмите Сократес, Коменски, Еразъм Плюс и други. Днес училището се е наложило като водещо в чуждоезиковата подготовка и по-специално в подготовката по източни езици – китайски и японски език в гимназиален етап, а от учебната 2020-2021 година се изучава и корейски език като втори чужд език. Училището е удостоено с различни отличия и награди. То е иновативно, внедрени са иновации в начален и прогимназиален етап – роботика, лего и предприемачество – по програма на Junior Achievement. Сред по-популярните възпитаници на училището са Евгений Дайнов, политолог, Иво Никодимов, журналист, Драгомир Драганов, журналист и водещ, Мира Бачварова, дизайнер и художник, Мия Димитрова, репортер и журналист, Део, певец и водещ, Людмил Хаджисотиров, Удо, баскетболист и треньор, Дичо, певец и музикант, Искрен Пецов, певец и музикант, Христо Иванов, политик. През 2009 година 138 училище е открито първото българско училище за изкуство и културен диалог между Истока и Запада. Професор Икуо Хираяма. Добрата ранна чуждоезикова подготовка в начален етап е сред основните приоритети на 138 училище. Най-малките ученици изучават английски език от първи клас. През годините са сформирани и групи по изучаване на китайски език, а от учебната 2022-2023 година предстои въвеждането на часове по корейски език за малките ученици. 138 училище е средно училище с изучаване на западни и източни езици. Езиците, които се изучават интензивно в гимназиален етап, са английски, китайски и японски език, а като втори език учениците могат да избират френски, немски, испански, руски или корейски език. От учебната 2020-2021 година в училището се водят часове по роботика, а в класовете от прогимназиалния етап традиционно учениците изучават интензивно математика и чужд език – английски, френски, руски, немски или испански език. В училището действат като извънкласни форми клуб по роботика, клуб по фотография и клуб историк. Интерес представляват класните стаи Конфуции и Мицубиши. 138 средно училище посреща учебната 2022-2023 година с 4 паралелки в първи клас, 5 паралелки в пети клас и 4 паралелки в осми клас. 2 с профил чужди езици с интензивно изучаване на китайски и японски език, паралелка с профил STEM, с интензивно изучаване на английски език и една нова за училището паралелка с профил софтуерни и хардуерни науки
с интензивно изучаване на английски език и втори чужд език – корейски. Предстои откриването на STEM кабинет, оборудван с два 3D принтера, интерактивна дисплей дъска, индивидуални работни места и персонални дигитални устройства за учениците –